Професоре? Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, ситуацията към вчера са 13 005 изследваните проби за деня, от които 6989 са с PCR тестове и 6016 с антигенни тестове. 1797 са новите случаи, което прави 13,8% от общия брой на случаите. 139 са ново хоспитализираните, като средната възраст е 51 години. Прави изключително добро впечатление темпа, който успяваме да задържим страната за вакциниране. А тук къде? Къде сме били и сега в момента? Да, темпа за вакциниране е изключително висок. За вчера броят на вакцинираните е 17 057 души. За един ден 17 057. Общият брой на вакцинирането до момента е близо 150 000 души. С двойна доза са 30 000 души. По отношение на създадената организация в страната за мобилните екипи, днес имаме заявени нужди от Ахтопол, където сме изпратили мобилен екип от Рези и Бургас, и в селата в над Търново, в Хаимбоаз, където сме изпратили два мобилни екипа и днес започват също вакцинация там на място, в тези отдалечени региони. Създадена организацията, всички кметове в страната знаят за възможността за заявка на мобилни екипи, така че продължаваме по този начин. Благодаря ви. Вакцинирането върви в прекрасен темп, над 17 000. И заедно с броя на оздравелите, плюс 150 000 вакцинирани, вече минаваме 350 000 щит, който имаме от пред пандемията. И още веднъж да кажа, че в България при тези много добре, стриктно спазвани мерки и в същото време най-либералните в Европа, поддържаме резултати, които дават възможност на хората да живеят нормално. Аз съм убеден, че българите по никакъв начин усещат, че в момента има пандемия, така както в другите европейски държави, така че да продължиме с това темп. Така че днес, като се видите и с хората от бранша, на обед, при тези данни на 1 март, на 1 март, се отварят ресторантите, но в заповедта запишете, че от 1 април и съответно нощните заведения ще бъдат отворени, както и от 1 март и игралните зали. Това всичко, което сме затворили в частния сектор, трябва при определени условия, 20, 30, 50%, това трябва да го направите.